Продължаваме с разговор с председателя на Продължаваме промяната Асен Василев. Добър ден, господин Василев. Здравейте. Втора политическа сила на тези избори с 506 000 гласа, малко над 20% от гласовете и 53 народни представители в 48-то народно събрание. Добре дошли още веднъж. Тук е времето да кажа, че третата политическа сила от Движението за права и свободи отказаха да изпратят свой представител, който да участва в днешното издание на Неделя 150, за което, разбира се, ние съжаляваме и се надяваме да чуем тяхната позиция, защото тя е важна като трета формация в България. И така, господин Василев, защо избирателите предпочетоха ГЕРБ? Знам, че ще кажете сега, имаха възможност да избират между един доказал се като корупционен модел на ГЕРБ и ние, които показахме колко те са лоши, обаче не ви избраха вас. Не ни избраха, явно не сме били достатъчно убедителни в това, което предлагаме като алтернатива. Къде сбъркахте в управлението 8 месеца? Защото за много неща ви обвиняват. Гледах клипове, в които така, но нормални, на пръв поглед не мога да кажа дали са такива, но нормални хора, които питат на улицата, казват, че са очаквали повече, че живеят по-зле, отколкото преди. Няколко кризи се събраха. Кризата с войната в Украина, кризата с енергоисточниците, което прерасна, разбира се, и в инфлационна криза, която беше заложена още по времето на COVID, спечатането на пари от Европейската централна банка и от Федералния резерв. И е нормално хората да обвиняват правителството, което било на власт, независимо как се е справило с кризите, за това, че нещата са по-зле. И за част от българските граждани нещата наистина са по-зле. Те имат по-малко разполагаем доход спрямо това, което са имали преди това, тъй като заплатите не наваксаха достатъчно бързо спрямо инфлацията. За най-уязвимите групи, за пенсионерите, за младите семейства с деца и така нататък, вкарахме антикризисен пакет, но той дойде, може би, прекалено късно. Той дойде чак юли месец, може би трябваше да дойде април. Което също си го отчитаме като грешка. Но така или иначе, гласоподавателя се е произнесъл и в момента ние трябва да направим най-доброто за страната. Най-доброто за страната кое е, господин Василев? Нови избори, на които да се опитате да излезете на първо място или правителство, което пък изисква компромиси и разговори? Най-доброто за страната е да има стабилно правителство по време на поредицата нови кризи, които се очертават. Виждаме, че войната в Украина ескалира. Виждаме, че инфлацията в еврозоната ескалира. Там нещата вървят на зле. Виждаме в момента, че има сериозно разместване в пазарите. Европейската валута спадна значително спрямо долара, което означава допълнително оскъпяване на горивата, тъй като петрола се котира и продава в долари. Китайската икономика започва да изостава. Има шанс да влезе в рецесия, което се отрази на цялата световна икономика. Така че към кризите, които имахме до момента, се очертават поне още 2-3 кризи, които да се насложат тази зима и ще има нужда от работещ парламент, за да може да се реагира адекватно. Понеже казахте за инфлацията, господин Василев, в еврозоната, тя е приблизително два пъти и нещо по-малко, отколкото е в България. Защо? Много хора ви обвиняват, че вие сте генерирали тази, или вие сте виновни за това, че инфлацията в България е два пъти и нещо по-висока от тази в останалата част на Европа. Тя е много различна. Във Франция е 6%, в Естония 22%. Ако погледнем цяла Източна Европа, инфлацията реално в Източна Европа е по-висока от българската. И има ясна причина за това, и това е енергоемкостта на икономиката. Доколко икономиката е зависима от енергийни източници, знаем, че нашата е една от най-енергоемките. И другото е каква част от потребителската кошница отива в плащане за енергия под някаква форма, отопление, осветление и така нататък, и плащане за храни, което е другата група, където имаме много висока инфлация. И всъщност икономиката, където това е голяма част от кошницата, потребителската, които са по-бедните, там инфлацията е и доста по-висока. Така че, ако погледнем в момента Чехия с по-висока инфлация, Естония с по-висока инфлация, Литва, Латвия, поляците са горе-долу, колкото сме ние. Така че Източна Европа като цяло, като една по-бедна част на Европа, е с по-висока инфлация и това е съвсем нормално. В нашата потребителска кошница има по-малко телевизори и автомобили, повече храна и енергия. Господин Василев,
понеже обвиненията в голямата си част, разбира се, идват от ГЕРБ, които вече са първа политическа сила на тези избори. Между другото, гледах и петъчната панорама по БНТ. Там господин Добрев отправи едни обвинения към вас, показа едни две по думите му фактури. Аз лично не разбрах какво точно представляват, които според него доказват, че сте купували газа на по-висока цена, отколкото е можело да бъде купен. Защо, господин Василев, го направихте? Не сме го направили. Най-накрая тези две, по неговите думи, фактури, едната от която, между другото, изглежда доста скълъпена, ги видяхме. Ми много интересно. Едното нещо, на което той твърди, че е проформа фактура от Газпром, е издадено на 28 юни. Всъщност към 28 юни Газпром не ни подаваше никакъв газ, така че няма как да купим от там. Другото нещо е фактура, която той твърди, че е купен газ на 15 юли. Ми между 28 юни и 15 юли цената на газа се качи от 129 до 160 евро на мегаватт час. 30 евро разлика има в цената на газа между двете фактури, даже да приемем, че те са истински. Само че той едната фактура каза, че е за 84, а ние сме купували на 110. Да, и защо? Заради разликата между в дати. Едната е на 28 юни, другата е на 15 юли издадена. Другото, което господин Добрев знае много добре, че начина, по който Газпром ценообразува, е 70% от борсовата цена. Борсовата цена, ако сложим в този момент, че е 160, 70% си го смятате, плюс добавяте 10 до 15 евро за петролната компонента, които са останалите 30%. И цената излиза значително над 110 евро. Няма как Газпром да ни подадат през посредник по-ефтино, отколкото биха ни продали директно по договор. И начина, по който Газпром винаги издава фактура, когато ни подаваше газ, и се издава фактура на база прогнозна цена и накрая на месеца се прави изравнителна сметка на база на реалните цени. Да, ама накрая наистина ли се получи така, както казват от ГЕРБ, че сме пълнили джоба на Русия отново, защото сме купували руски газ през посредници на по-висока цена? Не. Това, което се случи, вие видяхте, докарахме два танкера с газ, и другото, което е, поехме целия азерски газ от 1 юли. От 1 юли ние си получихме 100% от количествата азерски газ. Там е 1 милиард, ако не се лъжа. Точно така. Ако не се лъжа. Плюс те са 3 милиарда консумацията в България. Да, само че тя е сезонна. Тя не е равна през годината. Лятото консумираме доста по-малко газ, отколкото зимата. Искате да кажете, че тогава не сме купували руски газ през посредници? Поне аз не знам да сме купували руски газ през посредници. Да ви върна на настоящата политическа ситуация, господин Василев. Казахте категорично още първия, втория ден след изборите, че преговори с ГЕРБ няма да има. Това може ли да бъде тълкувано като национално отговорна позиция? Казвате в единия момент, казвате, на България е нужно стабилно правителство, което да ни преведе през кризите, и в следващия момент казвате, да, ама ние с ГЕРБ и ДПС няма да преговаряме изобщо. Това според мен е истинската национално отговорна позиция по една много проста причина. Миналата година, си спомнете, горе-долу по същото време, даже месец по-късно, към средата на ноември, ние бяхме първа политическа сила с 67 депутати, точно колкото ГЕРБ имат в момента. И тогава ние не казвахме, ама дайте да се хванем за ръце, много е трудно, идва тежка зима. Направихме отворени преговори. Знаете, че срядата след изборите вече имахме 12-часови маратони, които продължиха две седмици. Паралелно по всички политики с БСП, Демократична България, Има такъв народ, пред очите на целия български народ видя какви политики едно коалиционно правителство би провеждало, постигна се съгласие по тези политики, след което успяхме да постигнем съгласие по състава и структурата на правителството. А този процес отне е почти месец. Горе-долу от средата на ноември до към средата на декември. Да. И тогава, тъй като ние бяхме първа политическа сила, очевидно хората бяха предпочели модела на управление, който ние предлагахме, и политиките, които ние предлагахме, си поехме отговорността като мандатоносител, организирахме процес, в който партии толкова различни като БСП и Демократична България да могат да седнат и да говорят заедно. Защото знаете, че това въобще не беше даденост.
Едните казваха, ние с така другите е. Никога няма да преговаряме. И в крайна сметка, на края на този процес успяхме да излучим правителство и да преведем страната през зимата и през войната. Но сега нещата са други, господин Василев. Ами сега тази отговорност е при партията, която е спечелила доверието на хората. И това е ГЕРБ. Те трябва да организират процес, те трябва с партиите, които очевидно имат афинитет към тях, ДПС, Възраждане и така нататък, с които свалиха правителството, да си организират процес, имат 130 депутати в парламента, да успеят да сглобят правителство, да говорят с господин Костадинов, чу го преди малко, че е при вас в студиото, да намерят някакъв общ език с него, ако не могат, да кажат не може, да си търсят други варианти. Това е при тях. Ако те не успеят, мандата ще дойде при нас. Тогава ние ще се опитаме да организираме процес. Дали той ще е успешен, честно казвам, съмнявам, тъй като с демократична България БСП сме под 100 депутати, нали? Така че много трудно ще се сгуби нещо, но това не означава, че не трябва да се пробва. А съществува ли вариант, господин Василев, защото разбирам, че вие имате някакви предизборни обещания, които не искате сега да нарушавате, мирише явно в политическия ни елит на нови избори, така ми изглежда, като слушам кой какво казва. Възможно ли е господин Василев с третия мандат, при когото и да отиде той, да кажем при БСП, Български възход или нещо такова, да бъде организирано, да бъде съставено едно правителство, което да няма политически фигури вътре в себе си, да бъде подкрепено от много партии и да преведе, както вие казвате, страната през кризите през зимата? Правителство без политически фигури не съществува. Експертното правителство е, как да кажа, една мантия, която да скрие нелицеприятна коалиция. Всяко едно правителство трябва да бъде избрано от политически фигури в парламента и за всеки един вот да получава подкрепа. И не говоря само вот за доверие и недоверие, за всеки един законопроект, за всяко едно решение трябва да получава подкрепа от парламента. Така че трябва да има ясно изразена политическа отговорност и политическа конструкция и начин на вземане на решенията. Знаете, че когато ГЕРБ подадоха вота за недоверие, нали, се гласува вот на недоверие на нашето правителство, ние след това започнахме консултации в рамките на първия мандат. ГЕРБ тогава се отказаха, директно върнаха втория мандат, вместо да се опитам да стават кабинет. След това третия мандат отиде при БСП, ние и в тези консултации участвахме. Но единственото условие, което бяхме поставили, е да има ясна програма и ясно изразен политическа отговорност в този кабинет. Нещо от типа на експертно завуалирано, което няма, как да кажа, ясно изразено мнозинство зад него, според мен би било най-вредното нещо за страната. Защото това означава още безвремие. Ние това безвремие 30 години го живяхме, няма смисъл да го живеем още. Добре да, господин Василев, ама на следващите избори казват социолозите и то горе-долу така излезе. Последните избори повториха горе-долу резултата от предишните, с тази разлика, че вие сменихте местата това си е с ГЕРБ. Това е драматична промяна в резултата. Защото, давам ви пример, тази мантра, нали, изборите не произвеждат различни неща, е доста грешна. Изборите април месец миналата година излъчиха ГЕРБ на първо място, Има такъв народ на второ. Има такъв народ, казаха, ние не сме първи, искаме нови избори. Изборите юли месец излъчиха Има такъв народ на първо място и те имаха шанс да съставят кабинет, но тръгнаха по един доста безумен начин. Нали? Казаха, това е нашето правителство, начало с Николай Василев и с никой друг не го бяха консултирали. И това де-факто взриви и провали този парламент. Иначе там според мен щеше да има кабинет, ако те бяха провели някакви консултации с партиите, от които търсят подкрепа. Хората казаха, явно, че Има такъв народ, няма да сгубят кабинет и гласуваха доверие на нас. Като нали, партия, която иска да махне модела ГЕРБ и има шанс да състави кабинет. Ние тези надежди ги оправдахме, успяхме да съставим кабинет. Сега, след като ГЕРБ свали кабинета, се проведоха нови избори и хората си смениха господата, смениха мнението и дадаха мнозинство на партиите, които свалиха нашия кабинет. ГЕРБ, ДПС и Възраждане имат 130, ми това са партиите, които натиснаха копчето така да свалят кабинета. Сега има 130 депутата. Възраждане от сега казаха, че няма да преговарят с никого. Аз разбирам, но когато си ГЕРБ и твърдиш, че имаш опит в политиката,
и внасяш вот на недоверие на един кабинет, ти трябва да имаш ясна алтернатива на управлението, което сваляш. И ако знаеш, че единия от партньорите, с които сваляш кабинета, няма след това да те подкрепи, значи много ясно си даваш сметка, че ти вкарваш страната в една огромна несигурност. И сега вие ще им натриете носа? Не, не да им натрием носа. Българският гласоподавател много ясно каза, че ГЕРБ, ДПС и Възраждане имат 130 човека мнозинство. Ние се борим срещу този модел. Ние смятаме, че този модел е отровен за държавата, че той е изключително грешен за управлението на България. Това е, как да кажа, най-доброто нещо, което може да се случи на България, да се освободи от този модел. Това е, което казахме и в предизборната кампания. И ние тези си възгледи ще продължим да ги отстояваме. Не правим тесно партийни сметки за тези избори, следващите избори или петите избори. Ние сме тук в дълъг период от време. Идват и местни избори, живот и здраве до година. Ние смятаме, че този модел трябва да бъде разграден, защото това е единствения начин да имаме нормална социална политика. Това е единствения начин България да тръгне напред, а не да имаме 1 милион човека, които или са починали, или са напуснали страната. Ако искаме 30 години да продължим, още 5 години или 10 години се въртим в това омагьосано кръгче, и ако на хората това им харесва, са свободни да дадат още повече на ГЕРБ, нали? Да кажат, да, това е, което ни харесва. Ако им е писнало това нещо, ние сме тук, за да отстояваме тази алтернатива в политиката. И колкото и екзотично да звучи, ние си изпълняваме предизборните обещания. Добре, разбрах ви, господин Василев. Искам да ви попитам, каква е според вас ролята, ще ви помоля да бъдем кратки, защото нямаме много време, каква е ролята според вас на служебното правителство и на президента Радев? Очевидно отношенията са обтегнати, но ми прави силно впечатление, че нито вие, нито са председателя другия на Продължаваме промяната, господин Петков, не си позволяват пряко да... Вие си го позволихте веднъж всъщност, нарекохте неговите това, което той прави позорно. Но това беше като че ли един такъв емоционален изблик, и оттам нататък и преди това нито вие, нито господин Петков сте казали нещо лошо за президент. Аз рядко имам емоционални изблици. Било е премерено, така ли? Да, но и това е моята позиция и до ден днешен. Но що се отнася до ролята на президента и служебния кабинет, аз нетърпение чакам да бъде свикал Народното събрание. Тогава ще може да се зададем по парламентарни въпроси и да получим информация. Реално какво се случва вътре, а не по слухове, отвън, нали, четене и така нататък. И на база на тази информация ще дадем и политическа оценка. За момента мога да ви кажа, че моята политическа оценка, поне за някои от министрите, е изключително така. Смятам, че те не се справят с задачите, които трябваше да се справят. Видяхте какво се случи с енергетиката. Кризисен щаб, не знам какво, отказаха договорени доставки за втечнен газ, и сега те първо ще тръгнем да търсим нови доставки от някъде. 2 месеца нищо. Нищо ново договорено. До момента газа, който България ползва, е газа, който кабинета Петков договори. Видяхме последните няколко дни какво се случва в Министерство на земеделието с Българска агенция по безопасност на храните. Беше върнат предишния ръководител, който по чието време се подписа договорът, новия договор с лабораторията на границата, за да се вкарват още отровни храни и така нататък, който беше спрян от господин Даскалов. Всичко това трябва да има ясно обяснение защо се случва. И парламентарния контрол ни дава инструментите да потърсим това ясно обяснение. И вече когато това ясно обяснение се случи, ще се дадем и политическата оценка на всички замесени в процеса. А президента с неговата, особено с неговата позиция в последните дни за войната в Украина и недаването на оръжие на Украина и неподкрепата, липсата на подкрепа за членство в НАТО? Президента с това, че не подкрепи Украина да започне процес по членство в НАТО, според мен надскочи правомощията си, и според мен тази позиция е изключително грешна и вредна за България. Добре, благодаря ви. Последно, обвиненията, че ще бъдем вкарани във войната, или опасенията на президента, че ще бъдем вкарани във войната? Аз не виждам България как ще бъде вкарана във войната. Нека да кажем така. Румъния,
Полша, Литва, Латвия, Естония имат граници или с Украйна, или с Русия. Или с двете. Те подкрепят влизането на Украйна в НАТО. Вие, ако сте Русия, за да стигнете до България, трябва да минете през някой от тези държави. География. Не се изисква някаква особено дълбока политическа мисъл. Така че как точно България ще бъде вкарана в войната, без някой от тези държави да бъде вкарана в войната? Да кажем, че през 20 век и руски кораби са бомбардирали Варна и Добрич, така че има и други начини, но хайде да не стигаме чак до там. И последно, ще подкрепите ли в този смисъл даването на оръжие на Украйна, помагането по военен път на Украйна? Да. Категорично. Благодаря ви, Асен Василев, съпредседател на Продължаваме промяната в неделя 150.